Така, днеска е неделя. 4 е готова. Това е, което можем да направим за тия фарове. Единия фар, този десния, има дупка тука, спукване от тука навътре, спукване от тука навътре плюс малка дупка. Но въпреки това, и тук има една малка дилема. Тук леко ще трябва да видим как ще го притиснем към корпуса това стъкло. Ето тук. Но да почнем по същество. Рефлекторите вътре са рециклирани, сменихме ги. Закачихме от 12 волта LED система, премахнахме ксеноновата. Боядисахме тази декорация в сив мат. Ринга, защото беше влизал доста вода вътре и доста петна. Подаръче, габаритче. Подарък, ще му сложим и защитно фолио отпред на стъклата. И така те, дългите вече, ако пожелаем при колежката, утре като ги пратим, може да си закупи хаш седмици и да се сложат, не е проблем. Това е общо взето. И много важно нещо, когато отваряте такива фарове, обръщайте гумите наобратно. Сменяйте ги лява с дясна и дясна с лява. Долу път няма по-хубаво. Винаги го правя това нещо. Така че, това е положението. Хайде! Остава да ви покажем и осмицата, да видим как е станала. Ама това ще е в следващия епизод. Това е от мене. Колко можем правим. Мисля, че ги докарахме до задоволително ниво. Това е.